să ducă cita egitale și nucis. Totul sunt desete cetere cu ticinia cu slucea în veciuie. Веднага ще разбере какво искам да кажа. Но то ще озадачи две, а може би три поколения добронамерени, но злочестени слушатели. Те никога не са усетили духовната грейка на скромните читалища и отдавна са оглушени за напевната чистота на изповедната поезия, пепеляшката, което хич и не мечтае за преходни моди на скъпостроените четници, били те за острени септемврийски шпиц лундури или разплути терлици на априлски свободни стихове. Но дори и такива усъкътени читатели не могат да останат безучастни към неподправената искреност на Йосиф Петров. И най-неопровержимото, но за това пък и най-незабележимото доказателство за етиката на тази поезия е нейната разнолика, но строга метрика. Неусетно, неизбежно човек чува тези стихове със съвестта си. Искам да вярвам, че Йосиф Петров ще ми прости, за гдето си опитвам да въведа читателя в неговата поезия по такъв заобиколен път.